Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте. Как да преборим корупцията? Никога няма да станете с работа. Защо мислите така? Ами, защото обществото е такова. На корупцията. Пред вас как да я преборим? Аз вас питам. Ами аз пък питам вас. Ми как да ги унищожим, аз не знам. Много са те, станаха много. Не можем. Искаме обаче как да станете с работа. Да не ги избираме и там в парламента такива. То зависи от високите етажи, ние не може да я преборим. Много се кради изглежда. Щом държавата ни на той дереже, с тези банки особено. Вие казахте съда, какво имахте предвид? Да ги пращат в съда. Абе, не, особено аз много се възмущавам, особено тези цигани. Никой не плаща, никой не спазва закона. Значи. Ами всички са равни. Трябва да се получим от румънците. Много ми хареса. Ами те са се приборили, вкарали са там премиер бивш в затвора и много от управниците си, тъй че това е начина. Нямам представа. Трябва да минат 10 години още. Да се работи с по-високо темпо. И тези, които искат да нямат корупция, да са повече от тези, които искат да има. По-добър контрол, може би. С закони? Просто в България няма закони за това нещо. Мисля, че в България корупцията е на такова ниво, че вече нищо не е в състояние да я спре. И е само по високите етажи. О, не мога да ви кажа, това е много труден въпрос. Па няма преборването нещо, как ще го пребориш? Просто ние нямаме изявено действащо гражданско общество, което да се противопостави на тези неща. И явно това е много по-лесно да се уредиш с пари нещата. И за това така ще продължават нещата в България. Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте.